Изгубихме си нашето куче в каналите и в момента го търсим във втория епизод на играта Lost in Vivo. От сега искам кажа, че този епизод няма да е почти обработван, но някак си не се е сгубили да направя някакъв голям фал. Защото няма време да го обработя. Буквално го снимам деня преди да отида на море. Те че в момента, като гледате това, бад ви хареса тази голяма плеча, с когато е бар новия тук, ще е на море, ще си пече баджасите. И да, хора, втори епизод на Lost in Vivo, където че съм махнал тук, също чакайте, искам съм махнал тук, тая мъжка да спре. Благодаря. Ако играта ви хареса, искате още по видео да продължим тази игра, защото не знам колко време е, нещо 2-3 часа и оставете много харесване, абонирайте, станете Haribo и ударете камбаната ви правиш нотификация всеки път, като качам видео, че тук е микрофона, какво стане, бутна, добре. Ще играем около 20-30 минути, не знам колко ще се опитаме да прогресираме колкото се може. Извинявам се, че не работим видеото, просто наистина не разполагам с това време, а искам да кача видео на тази игра. Но в миналия епизод, ако не сте гледали, гледайте. Какво стана? Кучето се изгуби, в някакви канари фалахме, в някакво тук метро сме, не знам, количките са бъснаха, ай, голяма работа. Така, open стаичка, никакъв какво се крие тук. Пистолет, damaged handgun, чай, наранен пистолет, т.е. наранен. Аз пък е. Абе, накратко нещо там му има. Което екзамен. It's an old game called Midnight. Това може да е тяхна игра. Не знам, защото в тази игра има доста такива референси към други неща. И всъщност спомена... Доста неща се споменават, които... Къде ми чука, брат? А, окей. Доста хора се споменават, които са помагали за тази игра или са мотивирали по някакъв начин, да знам. Добре, пистолета означава, че ще се сблъскаме с нещо, което ще ни атакува. Значи това е картата. Му взема картата! Добре, къде съм аз? Outdated. Значи... Къде съм аз? Това е много интересно. Мените не сме там стълпи, тъй... А, разбирам къде сме. Добре, да, толкова свет с голям червен квадрат правоъгълник. Добре, ние сме там. О, това ще ми помня доста между другото. Ако, ма все пак пише outdated, те, че картата не се поддържа. Нали, по-старичка е. Което и да прочетем, this whole station is just broken, I sir, run backward, да, ако искате си го прочете, да, с така история, в момента не ме интересува. Ключ, метро, key pickup, добре, някакъв ключ за метрото. И това, кстати, донатия, Дънкин, не са Дънкин Донатс, Sunshine, нещо такова. О, какво ето и сега? If the power goes out, на track you have to reboot the hosting in order to do it, go to change. Добре, ако някакъв начин нещо се щупи, да разтъртреме всички такива места и след като да ги изключим. И като ги изключим, да се върнем тук и това го стартираме. Вече в момента това... Да, това нищо не прави. Те, колко ми трябват обаче? 4? Я за няма погледнем. Значи има 1, 2, 3. 3 такива кутии. И след това трябва да се върнем тук. Добре. Я че има ли друг сейф? Не, само в началото има сейф стая. What? Боже мой. Добре, така започваме. Ще се опитам колкото се мога повече, както как да прогресирам. Защото тая игра ми е интересна. Мале, не да се представя каква жигай. Надявам се и на морето да е така жига, да се пръсна, да се почне на play tape. Я го пусна това. Какво? Добре. Кажи ми, че мога да спра по какъвто искам начин. О, не, ще трябва да гледам. Добре. Какво е ти? О, магаз го играя? Не. Защо? Добре, това е някаква изгубена касета. Че, това не ли къде бях в началото? Майч, де да знам. Ай, къде отива ми? Ай, тук няма нищо. What? Мага бе. Със спейса... Свиркам, а все пак не свиркам. Защо, майко мила? Това не ми е... Това не ми е кучето. Добре, вече свикнах. Какво трябва да ги изискам едно по едно ли? Тук има дупка, това мое излезе. Той е това мое излезе. What? Какво? О, М, Г. За бога не. Че, това са други кучета? Това ли ще се случи с моето куче? Защо? Какво ви направило?
Честко не съм намаля малко, защото днес на... не ми е супер силна играта. Добре, там виждам нещо. Тук няма нещо. Значи там има някакво друго животно. Екзамен. I need bolt cutters. Добре, трябва ми такива да я щупя там. Bolt cutter, костна реча. Не гайчен ключ, а бе. Ага, ето го. Bolt cutters picked up. Добре, какво ще му плаши? Моля да се индейте. Кът. Добре, това го сразахме, махнахме го. Омага, това е моето куче! Кучето ми! Намерихме кучето! Кучето! Къде отиваме? Назад? Къде дойдохме? Майко, те спружат да лаят. Не, чай, къде отивам с кучето? Какво го прави кучето? Нека трябва го... Или тук е ли нещо? Просто съм врата? What? Тук имаше... Интересно, ето чай се, това какво те означава? Сол, намерили сме кучето, обаче нещо не е спряло или касетата просто се е сгубила вече, там не сме го дозаписали. И въобще не е ли сме били това? Или е някой друг, но това е като нашето куче. И ми хареса както си спинкаш едно сладко такова и ние си го взимаме. I want to make a decision, I want to control back in my life, I want matter, I'm sorry, не ме интересува брат в момента. Има някаква история в играта, но наистина нямам никакво време в момента да я чета. Maintenance in progress. Кво? Ама за финалния епизод се катерих по него, аз бягах срещу него. И това какво иска да ми каже, то не работи, щупено е, някакво такова. Отключено. О, да, къде отивам? Така, имам пистолет. Омага, толкова баун се движа като aimвам. Така, машинка. Cat плюс Kate. Kate loves cat. Добре, не знам коя е Kate. Намерил съм в... значи тук сме нещо като централната стая. Добре, значи... Защо едното е в... те са отцветени даже. Синьо, червено и зелено или жълто. Много стара тая карта. Тук мисля, че нищо няма. Нека погледнем всеки случай. Между другото, забравя да кажа, че ако искате може да станете член на профила вече. Добавена е опцията. Какво ми подкрепяте? Мен, Мишонито, Карпет, Джайант. It's bloody good. Макар че тази стая изглежда доста лесно да се направи, но нали знаете, лесното не изглежда, не е толкова лесно обикновено. Но пък, нека видим. О, боже мой. Добре. Не знам какво пише, не мога почета. Окей, какво става така? Lose it. Загубете килограми. Диети. Lost boy. Bad. Цял ден мочета те смена. The skeleton king. Нека влезем тук. Добре, какво е ти? 531... Какво? Никакви идея си на кого е. Тук не ще се етеше. Пикъп. Пиклок. Ще мога да отключа някоя врата или катер. Оле, тук може такива донати. Много са свършили. Да си ги изяли. Еми, само това беше. Значи мога да отключваме вече някакви катинари или врати. Locked from the other side. Заключена от другата страна. Да, значи от някъде другаде може да отидем там. Но откъде? Тук е моля... Use. Чай. С момина. Добре, open. Аз задържам го. Това е забавно. Щеш да е... и тъй си така, как ли? Не е със слово веднъж да го цъкнеш и да е отключено веднага. Това ми харесва на мен. Така, добре, това трябва да го спрем. Но като спрем... Няма нищо друго. Но като го спрем ще стане нещо, окей. О, боже мой. Защо? Чай, спряхме тока? Ужас. Мога то ще стане супер тъм насякъде. Какво е ти? What? Какво? Каква е това? Нещо ма гони ли? Не разбирам. Брат, страх ме. Ще изпишете, ако нещо ма гони. Бе, нищо не виждам. Open? Ехо. What? Не става. Добре, тука. It's blocked. Чакай.
Той не мога го използвам обратно. Добре, тая стая? А. Добре. I don't have a map of this area. Нямаме карта за тази част. Казвай, лесната част на картата или това, което изглежда, че е лесно, не винаги е... What? Како? Oh my god! Моля? Че застреля го и стана на турба? Това е забавно. Че това дъжове? Не! Мага, някъде има друго. Зад мен е ли? Ай. Добре, 30 стрела и се заминават. Тя майко те сминават през стени. Това е като Spooky с Jumpscare Mansion. Мага, чувам още едно. Че, моля ги надбягам. Мисля, че не. Ето тук ще го изчакам. А, ето го. Ужас. Значи три патрони се заминават. Това е еднакъв е добре. Един пълнител ще натървя от три. Омага, ето и трябва да отключи. Не, чай. Добре, сега вече мога да отключа. Просто ми дайте още патрони, защото днес няма да успея. 8. Това ми стига само за двама. Няма ми стигне дори... Аре, отключи го е! Аре, отключи го е! Бягай! Тайма... Не, няма нищо. Добре, мога да бягам. Unlocked! Значи са безкрайни. О, мага, ужас. А! Не, махай се без кричи. Те са отвратителни. Кажи ми, добре, тук е безопасната стая, знаете ли какво? Ще отида до стаята, където мога сейфам. И искам да си сейфам прогреса, защото в момента... Прогресирахме сравнително доста, поне за мене. Искам да играя малко по-те безопасно, имаме 8 патрона, брат. Това не са много патрони и трябва да намеря още много. Дано да не ми дава по 1, 2, 3 патрона. Дано ми дава нещо като 20, 30, ай не знам, деда, никъде сме. Защото 3 патрона за един... Не е много приятно. Тей сейф. Гейм сейф. Йес! Между другото, къде ми е живота в играта? Я видя. Хилт 100... А, значи ние се регенерираме? Или като сейфам се... Забрах да видя, трябваше да видя като модерът колко живот ми маха, защото мисля, че му дариха няколко 3-4 пъти и все още не бяхме паднали. Което е хубаво, че скрайно. Целението не е толкова трудно. Съм някъде си едно, имат много голям хитбокс и мога ги ударя. Харесва ми. Добре, значи го направихме това, което е в малката стачка, е лесното в кавички. Други неразгадани части от тая карта нямаме, тъй като гледаме. Освен там нагоре, ама там вече не знам как ще стигнем. Добре, нека отидем тук до нас, където е. Но, дано първо да намеря патрули, наистина, моля се само за това. Колко от 14 минути няма и толкова снимам вече, окей. Колоко! Тук може ги разпознаят някои хора, не знам, това са много хора, които са помогнали за тая игра или каквото е такова. Broken, тук му е влезен обаче. Ядем къде... А, в байните. Добре, да, тук има много стаи. И даже мисля, че... Как се загуби гласа, това беше много странно. И даже мисля, че пропуснах една. Някой от ни в мъжката първо. Дейвид Иан Харолд Уолкър. Добре. Какво забори? Вижте как е там локвата нещо. Странно. Кай. Кай Коста. Ай, тук няма никой. Според мен никой няма в тези туалетни. И сега гледайте как доказвам това. Някой скача. Пълнител. А, 10 патрона си 10 патрона, брат. Кой ти ги да? Така, между другото вече им дал 18, така че може да се заминат 6-ма от тези, ако ги оцеля, разбира се. Защото ако не ги оцеля... Дупи да ми здраво. Какво? Не знам. О, писмо. I don't know what to do, I'm not happy, I'm so ugly. Добре, много съм грозен, не знам какво да правя. Не знам, брат, не мога ти помогна, аз съм тъй. Какво е ти екзамен? What happened here? Не знам, какво се случва тук? Някой се отрязал ръката? Или... Не знам, това в туалетна не съм виждал. Тук е много туалетна артия. О, извинете за тези, които ще си убият. Ме, Харилон се казва артия, така се хартия или хартия. Поемете наше гай, брат. Тия коментари му убиват наистина.
когато някой ми каже, ми Хари, тук не се гледате. Обожавам да гледам хората, как някой се дразнат, като кажа нещо на базик. Чекай, отивам. Тук отивам към последната врата. Към последната, това, което трябва да пусна. Аз не разбрах. Това е стара карта, заради това се бъркам, че има някакви други стаи. Защото, примерно, ето тук трябва да има стая, но я няма. Интересно, даже и ето там трябва стая. Но пак няма, it's blocked. И там горе отиваме. Това ли е светлината? Ние толкова ли? Ние не сме въобще надълбоко в земята. Какво? Това стоножки ли трябва са? Никакви дес нямам, брат. Толкова е пикселизирано и странно и гадно. Чакам, побиха тръпки. Сега видим. Тук ще имам чат път някои стаи. Ето тук трябва има една, ама няма. Интересно. Broken. Една отворена стая. Че? Не, това е broken. Значи те нямат такива, нямат дръжки. Брави. Нищо не виждам тук. Окей, нека видим. Писмо. И то със слово Day when it happened, only two things you must start here. I can't stop her. She has three dollars, so I can do his waiting list. Значи тук най-вероятно трябваше да дойдем първия път, защото тук пише не мога да я спра, тя минава през стени. Единството, което мога да правя е да чакам и да я слушам. Защото наистина това, което не следва е някаквото, което минава през стени. Супер гадна. Read. Само това не може да е добре. Той? Не. Патрони? Не? Окей. Добре, значи сега вижте схемата каква е. Това го активираме. И това ще почне да ни гони 100%. Тъй, че... Тук поне е хубаво, че е голям спринт. И е разделял на две стаи, два коридора. Така, ще се опитам. Туда ще ме удари семите. Его, активира го. Бягай! Не знам къде ще се покажи. Готово. Просто бегай. Така. Тук го чува за пен! Просто бегай, добре. Мога ги надбегам. Сега не ми кажа, че се телепортират с мен. Какво? Някак се чуя тука. Странно. Така, остана само... Това другото, обаче това е много надалече. Това има трихлеи тунели, стаи, стая в стая, там ато пак може да ги няма. Добре, отивам да сейфам отново, извинете. И ще направя един бърз спринт това да се опитам да го взема. Защото ако успя да го взема това начало, ще съм прогресирал доста и ще се направя това, което искам да го направя за този епизод. И ще е в времето, което казах, около 25 минути, 30 максимум. Искам го пробвате това, повярвайте ми наистина, просто душата ми закъса, ама не мога. Понякога мръза да качвам необработен видео, пък понякога обичам, де я знам, никога не снимам. Аз точно заради това казвам, че искам да почна да правя стримове, защото там не се обработва и мога да комуникирам с вас, това ще е уникално просто. Но има време, има време до стримовете, има време до всичко, имайте малко търпение, за да мога всичко да го направя. Read? Това, he is so nice, he will like I matter again, he makes me feel real. He tells me that I matter, he doesn't think I'm so ugly. Чай. Това е от 2006-та, брюе, това е при доста години. Това може да са писма, оставени от това нещо, което ни гони, макар че то не е само едно. Интересно. Защото... Не, тук е моето ден. Защото говоря някакво... Аз съм грозен или грозна, той ми каза, че аз... съм... матър. Как се преждам матър? Струвам. Де я знам, брат. Не мога го преведа в момента. Просто не мога. Waffle, pause. Trash, please. Добре. Още един влак. Теде метро. Там свети нещо. Просто бък. Офарчета... Не е бък. Там свети нещо. Много свети. Какво е? Помпа? Моля... Дай ми помпата. Не, на 3. Колко? 6? 7 патрона. Майко! Мали, и сега бад Вихари отива да лува. Ще я запазя. Няма да я рискувам.
Защото три патрона са лесни да ги нацелява в тези същества. Но помпата не знам колко ще е трудно с нея. Големи коридори. Вере, ти виждам, че не мога ти да. Някаква друга врата там. Да, виждаме коя е тая врата. Тъй. Добре, виждам майче откъде ще се махнем. Мисля, че тук съм... Аз трябва да се върна в началото и без това. Това ще бъде голяма биколка. Нека се захващаме. Там ще трябва да отидем. Нека видим тук първо. Дай им патрони. Какой ти? Касета. Lost Tape 2. What is that? Какво е това? Ти мисля, че е куче. Не съм сигурен. Много, много пиксели има. Добре, втора касета. Това ще бъде интересно, ако успея да ги намеря всичките тези касети и да завържим някаква история. Нека сега. Той не ме е почнал да магони си още. Добре, тук ще се опитам до края на коридора да отида. Защото тук е самата стая, където трябва да го свържа, да го изключвам, но и ще прогресираме много напред. Тук отиваме там. Добре, тук отиваме надолу, където картата свършва. Нека се опитам да меря всички неща, защото искам още патрон, искам съм напълно безопасен. Преди малко бяхме и там, за тая ограда. Опана, какво има тук? Паршони! А, пиклок. Чекай, какво? Та имаш нещо. А не, това е сенка просто. Това беше странно. Като влязох в тази стая се... What? Какой ти е? Има тяло! О, мага. Тоест има такъв... чувал. Да, то си показва, че има някаква тайна стая там. Бръ, защото като влязох в тая стая, се чу някакъв глас. И беше като това същество. Попиха на тръпки. Мразя, брат. Мразя суд. Не мога просто. Тая игра... Аз дори не съм видял толкова много от нея. Все още. Ето тук. Някакви стаи. Това е тая мога отида. Какой ти? А, патрони. 20 патрона ли? Шотган. Я вим колко патрона за? Ще добре. Тъй, той чук не ми трябва. Дай ми пистолечето. Мали. 38 патрончета. Какво ще ги правите с? Гледи. Сега тук не мога отида. Това е ясно. Бе, значи тук няма прогресираме. Еми, остана само стаята, къде трябва го деактираме това. Че не само съм? Да. Да го деактираме това. Между другото, чакайте. Трябва малко вода, защото тази чега... Перфектно ми за системата. Не, сега видим. Бад Вихари е готов. Те звърти са нямат... Брави. Ще трябва да отключа. Между другото, чакай, що взех още един пиклок? Това е странно. Така бе, дезам. Може са го сложили в всяка една част на картата. И която и да избереш да може да я направиш първа. Добре, това го деактираме сега един къде трябва. Тъй, стой къде изляза наляво, надясно, надясно. Хм. Но е така му бягам доста. Да, мисля, че това точно направя. Мисля, че само ще бъде начин наляво, надясно, надясно, наляво. Това го пускаме. Ай се опитаме да го избегаме. Така. А! О, майко! О, майко! О, боже мой! Добре, тук са паника, сак няма да бъде, защото не очаквах това да е барикадирано. Просто го отключи. Yes, yes, yes! Минавай, добре. Това беше максимум паник. Чек, къде съм? Къде съм? Не знам къде гледам тук. Че, значи тъй. Добре, насам. Добре, 10 патрона се заминаха. Мое извинение. Това го чувам. Мога надбягам. Значи мога надбягам.
О, оставаше това да ви заключен отново. Ма кой ме заключи? Гадняри такива. Кой го направи? Как може? Какво е ти? А, не знам някакво зелено. То на всяка няма ток сега. Няма се качвам по ескалатора, защото ще събия с него. Явен, тук има ли ток? Кажи ми, че има ток. Кажи ми, че има ток. О, яс, благодаря ти. Добре. Сега, отиваме. Това активираме. Не, първо ще сейфаме. Що се чува, че сел нещо... А, не, това беше ескалатора там. Бих изиграл касетата, но наистина съм вече в лимита на първото ми видео. Те, нека сейфаме първо. Какво? Някакво бебе? Добре. Интересен начин да приключим видеото, но ще отида и да го активирам това. Да го деактивирам. Абе, каквото са прави там? Дяко знам. Защото тя ги деактивирахме, след това че трябва да го активираме. Тъй, че дори да загубим тук, че е нещо окей. Okay. Това го активирахме. Това може да е извика от друго метро? Не съм сигурен. Нека видим. Няма сейфа на всеки случай. What? Това какво направи обаче? А тук има някакви... Виж, има някакви обувки. Здравейте! Чай, как е? Там едното метро е счупено. Ха. Добре, вижте, тук има обувки и това е... С какво? С зелени... То някакът връзки в някакво такова, да я знам. Добре, отивам да сейвам и ви казвам, че това ще е от това видео на Lost Vivo. Надявам се играта да ви харесва, макар и да е странна. Бебе отново ли ще има? Не, добре. Сейвам го. Той е, до така беше този епизод. На плашки са колко толкова. Надявам се видео да ви е харесало. Ако е така, искате още подобни епизоди или по-лошно да продължим тази игра. Последно много харесване, абонирайте се, станете Харибол и ударете камбаната ви праща нотификация всеки път, като качвам видео. А също така, ако искате да станете член, мога да направите отдолу бутона Стани член или Join. И ако искате компютърна периферия, хардуер или като цяло компютри, които вече са сгубени, може да отидете в GIFLBG и да използвате кода Хари за 5% бонус намаление. И да, хора, това беше това видео. Надявам се да ви е харесало. До следващото видео, когато и ще е и довиждане. А сега, след тази страшна игра, да благодарим на моите членове, които ме подкрепят. Така че ето е първата страница, бронзови членове. Така че благодаря на всеки, който е станал член, благодаря на всички бронзови членове, благодаря на всички сребърни членове. Така че нека се отим към следващата страница, която са втората страница, бронзови членове и сребърни. Всеки път ми е толкова трудно да я кажа. Не знам, защото 4 нива са, брат, не са толкова трудни. Но благодаря на вас и нека отидем към третата и последна страница с златните и диамантните Харибота членове. Така че благодаря на вас, че ме подкрепяте. Благодаря, че подкрепяте и Миш, защото Миш ще има какво да яде. И да, хора, това ще е от това видео. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.